Там се чува някакво шумолене, то е изоставено. Не, не е изоставено, вижте нещо свети отвътре. Да, но те светеше преди малко. Да. Здравейте, приятели! Преди да започна с видеото, искам да ви подсетя за новия ми коледен лимитиран мърч. Линк към него оставям в описанието и също така в Instagram профил ми има giveaway за продукти на стойност 465 лева. Линк към играта отново ще намерите в описанието на видеото. Днес съм много вълнуващ ден, защото с Дени, Ива, Мишо, Йони Пепи, Митко и Диди ще ходим на Циговчак, ще се събираме. Много се надявам да си прекараме повече от страхотно. Страшно много се вълнувам, защото никога до сега не сме ходили заедно на почивка. Затова реших да ви влогвам. В момента очаквам Ива да дойде, тъй като ние сме съседки, много наблизо живеем, така че чакам нея да дойде. Наваме да вземем Митко и след това направо отиваме към Дени и Мишо, където те ни чакат и ще ходим да пазаруваме всички заедно до някой супермаркет. Между другото, напишете ми в коментарите какво мислите за Циговчак, кефи ли ви, ходили ли сте, защото аз имам там за първи път и страшно много се вълнувам. За сега ви казвам чао и ще се включа след малко. Кажете нещо на влога! Здравей, влог! Здравей, влог! Йони? Здравей, влог! Иве? И Митко! Отиваме да пазаруваме, Диди все още не е душа. Всеки момент трябва да дойде. Те вече се подготвят за партито. A few moments later. Хора, напълнихме количката почти догоре, даже бих казала, че си е догоре. Да. Ние напазарувахме, продължаваме право към Циговчарк, няма да се бавим повече. Вече сме във вилата, с малко ще ви покажа как изглежда. Имаме камина. Диди се удари. Как си? Добре ли си? Добре, се иска да си потъпна кръченцата. Да, и аз между другото. Сега Дени ще... Ние вече сме си избрали тази е нашата. Коя? Да. Те без това някаква спалня. И това е спалня, и това е спалня. Е, тук се гушкаме ние тримата и Йони Мишо, това е нашето. Да. Харесва ли ви? О, тук сме, да. Тук е супер. Я мисля, забрал чантата тук, това да махне. А, Мишо, махай се! Това е моята. Нашата си. Чипа, чипа. Мариш, колко романтично тук. Да, това е много екстра. Хора, някой си забрал чантата тук. Но! Я. Ама тук да спим хора, не, никаш. Я гледай бе, брат, гледай какви завеси, тук си спиш и изведнъж някакъв те гледа, брат. Уникално, тук сме. Е, що? Аз те гледам. Тук сме. Тук е много не. Аре бе, на двуетажното легло, много добре ще ви дойде. Аз съм на едното двуетажно. Не, чай да ви да кривам контакт. О, аз съм долу. Ето и тук какво има. Тук е кухнята. Отзад имаме барче. Ето това е нашата стая с Митко. Доста е красива. Между другото Дени и Мишо искат да я вземат, но няма да им я дам. Ето ме и мен. Здравейте, приятели! Почна да вали сняг. Хора, понеже не може да се отворим вратата, реших да ви покажа от тук как вали сняг. Много е красиво. Добре, хора, долу се вихри някакво парти. Нищо, че е 5 часа след обяд, но... Ние почваме от рано. Чух, че ти си номер едно. Ти! В момента имаме нещо като следобедна закуска и Йони ни прави принцеси. Най-хубавите. Шеф готвача на света. Добре. О, леле. Това е. 5 лева. Стига толкова, че ще е. 5 лева на принцеса. Пишете на Йони по-долу в описанието, ще остава инстаграма. За такива по-големи пръчки. Не сега какво ще дадем. Принцеси. Такива като тебе са ми готвили по петима. И още ми готвят. Добре се справям. Ще видим, Люли, ще видим. Ще се видим, а у космоса ще се видим. Ако не беше Циговчарк, знаеш кога щяхме да се видим. Е, върху украсът. Е, няма ли какво става? Божи. Few moments later. Най-вкусните спагети в цяла България. Благодаря. Сега ги поръсваме с кашкавал и стават още по-хубави. Мале, нямам търпение да ги опитам. Ями. Започваме с вечерята. Йони обаче малко се контузи. Сега ще ви покажа. Еми хора, жертвах се за екипа да направя вечеря и гледайте какво става. Саги реши да е спагети с настъргана кожа. Иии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 иii Напишете в коментарите дали ви харесва и от 1 до 10 оценете. Може и мен да ме оцените от 1 до 10. А, така. Минус 1. Без грим си 4 от 10. Но с грим си бомбе е. Day 2.
Здравейте! Хора! 7:30 е, ставайте! Гери, ти сериозно ли? Да, айде, Дени, какво се крие под завивката? Ако искаш да влезем едно курце да издръсне. Айде, ставайте! А къде ви е Мишо? Не знам, Мишо ще изнесе. Реши, че посредата през нощта трябва да се тръгне. Хора, само ще ви кажа, че не сме си легнали в 6 часа, защото сигурно 2 часа от между 4 и 6 пускахме всякакви звуци. Да. Петли, кокошки, болерики, малики. Okay. И се бяхме заключили в стаята и само ни тропаха, а ние сме сложили колоната точно до вратата и тук са тънки стените и се получи просто топ ефект. Просто хора не можаха да заспа изобщо заради вас. Изобщо не съм спала, така че тази вечер ще ви го върна. Да, да. Ето го и изоставения Мишо, който трябваше да спи при другите. Как спа? Добре. Там най-удобно ли е? Да. Поне ти е най-топло. Какво правиш? Защо шепнеш? Не знам. Как върват палачинките? Е малко тегло, защото нямаме тиган за палачинки и нещо между тиган и тенджера. Ама пак ще станат хора, спокойно се притеснявам. Аз изобщо не се притеснявам твоето умение. Що с любов? Абсолютно. Иве, нещо да кажеш ти? Май ще съм гладни. Мишо и Йони са ето там долу и ни чакат, защото ще се разходим из Сиговчарк и започваме да снимаме видеото за канала на Митко, което може да го намерите по-долу в описанието. Обичаме те, Гери! Обичаме те, Гери! В момента Митко прави снимки на всички. Може да видите видеото в неговия канал. Прави снимки на актьорите от Кръва Луна. Вие кой най-много харесвате? Радко? Мария. Мария? Кой? Напишете в коментарите. Коя беше Мария? Ало, кой беше Радко? Сега се изкачваме по някакви много странни места, изоставени къщи. И дано не се случи нещо зловещо, хора. Маля, хора, току-що се случи нещо епично! Това е копа за снимка. Изкочи една котка. Мале, как не го снимах, значи? Хора, беше много страшно. А хора, виждате ли там, че има телевизор и някакъв стар телефон? Тук светеше нещо, ние мислихме, че е лампа, той е бил телевизора, бе. Така е. Може снима 24 часа. А, не, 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 без такива. Хора, падна. Как успява, човек? Дигнам блендата. Мерси. Значи трябва да снимаш постоянно, защото изпускаш такива неща. Как Митко падна, как някаква котка излезна от контейнера. Сега ще създадем падането на Митко със светлина. Добре, да осветява. Дай фотоапарата за всеки случай. Абе, сериозно ще опреш? Не, няма, няма. Аз ще падна вместо Митко. Добре, айде. Айде, Йоди, по светлина. Искаме да отидем ето там при язовира. Кой ще... Кой ще е първи? Кой ще е първи? О, аз не мога да стичам до там. Взема се прибия. Не, кой първи ще ходи, не е да се състезаваме. А, ти! Не! Аз ще вода. Моля те, Дени, не ме бутай. Не ще ме бутнеш. Няма да те бутна. Усещам, че някой ще ме бутне и ще падна, така че да го имам записано на камерата. Кой знае да се постъпва? Пак ли падна, бе? Хора, Митко, пак падна! Пак падна! Снимам го! Хора, нещо се случва. Това го искам за моето видео! Първо има върколак. Няма върколак, а куче, хора. Бе, не знам. Чакайте! Дени, ти си истински! Хора, това е куче, спрете! Там се чува някаква шумолена, той е изоставена. Не, не е изоставена, вижте нещо свети отвътре. Да, но те светеше преди малко. Да. О, фара да си ходиме, хора. Да, но ние там, там трябва да идем. Хора... Да си снимем тиктоците. Да, тиктоците са поважни. Живе душичка. О, душа. Здравей. Мислихме, че си върколак. Защо ни плачеш така? Върколак ли си? Излай един път, ако си. Хора, нещо много странно се случва. Както вече видяхте, едно кученце дойде до нас и в момента то ни води на някъде. Това беше много странно, защото ние бяхме някъде ето на там и той дойде до нас и... И сега... Жорка, кажи на къде да ходим, какво имаш да ни показваш? Имаш нещо да ни покажеш? Израмжи, ако имаш. Израмжи! Чухте ли го? Да. Дали се чуе на камерата? Еми, по-скоро не се чува. Кучето продължава да ни следва. Или ние него, не знам вече кой от двете. Абе, заедно ходим. Почти стигнахме. В
поне тук е малко по-осветено, но беше много страшно. Хора? Това не е нашата къща. Хора, объркахме се. Ако искате да видите... Ба! Ако искате да видите какво се случи, гледайте видеото в канала на Дени. Вижте какъв пранк ни направиха в канала на Дени. Аз само мога да ви кажа, че ще му отмъстя. И няма да го забравя. Както и Ивато. Да! И Диди. Изглежда много вкусно. И ухая. Ето, храната е готова, Юни. Това е специално за тебе порция. Само за теб. Йони е велик! Добро утро, хора! Вече е сряда. 10:30, но ние трябва да си тръгваме. Затова аз приключвам влога до тук. И ви казвам чао. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Сутрин да спрем 15 минути. Лайка, абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало, да гледате и моето видео, да ни последвате в Instagram, TikTok, навсякъде. И само искаме да кажем едно. Бойлери, печки, перални, климатици, моля! Който знае, знае. Чао!